Одна, одна. Единый умря. Слушай. Откъде стреля с тази помпа? О, видях го. Е там. Падна. Граната. Падна. Горе ли? Падна. Айде, чао. Е, той труп. О, боже. Боже, сори, брат. Стрелям на месо. Падна. Ооо. Как някъде от тази страна си на хора? Бате, до него стрелям, бе, ти лут ли си? На оранжен? Е, там, там! Инста? Това ще един трябва да има. Кое? Там смол, кое? Мятам булзонки там. И граната мятам. Близък. Вече презареждам. Така, така. Браво, още един трябва. Да, два му бяха. Айде, тук е, вътре. Много. Одно.
Ама точно за, за този квартал има много хора. Да, да. При мене. До мене в дясно, тихо, тихо. Тука. На много малко е пътре. На много малко. То се появим из крака. Оп! Е, там един. Има двама късни, трима късни. Баш тук си идват. Друг след. И там двама се отправя. Един я падна е там, е нокнат. Има е там на прозореца, на жълто. А даш при тебе трябва двама. Един смок, смок, смок. Гранати. Ръшват. Е там. Един падна е там.